Здравей! Здрасти, Мило. Откъде си, Мило? Аз съм от Македония, ама живеем в България. Ти? В Македония. Аз съм от Бургас, Средец, Мило. О! О! На колко си? На 25, Мило. Аз съм на 20 години, сестро. Тама ще се ебе ми, Мило. О, Македония. Коронавирус да няма си там. Приятели, го нямам ли, бе? Чакай малко, моля. Как се казваш? Таня се казва. Айде, маче, мое диво, дай ми сега малко живо. Да те изеда цялата путка. Искам да ти го лижа до Направо ще се бушардисва. Направо ще изгоря. Направо ще изгоря за тебе. Фащай си малко така градите. Градите, фащай си ги, курво! Казвай така! Ама Мило, ти си с друг човек там, аз сега направо се скучна ми стана. Ме смена курвата. За каква курва ме смена? Исках да си говорим с тебе, Мила.